Хайде да видим заедно защо италианците протестират против сватбата на Джеф Безос в Венеция. Преди да отговорим на този въпрос, нека видим самата сватба, която ще бъде от 26 и 28 юни в цифри. Годишният пръстен е с 30 каратов диамант, чиято оценка е между 3 и 5 милиона долара, 30 са наетите водни таксита в Венеция, 6 са супер луксозните хотели, които са резервирани за сватбата. Булката ще смени общо 27 рокли, а гостите ще са около 200, сред които Джордж Клуни, Майкъл Джордан, Иванка Тръмп, Ким Кардашиан, Джесика Алба и други. Цялата тази показност и шум, който се вдигна около събитието, което започва утре, раздели италианците на две за и против тази сватба. Някои италианци са на мнение, че именно Венеция е града на любовта, а това събитие ще стимулира местната икономика, защото според някои източници 80% от продуктите и услугите за самата сватба ще са от местни фирми, т.е. ще се стимулира италианската икономика. От друга страна има много протести против показността и огромните суми схарчени за това събитие. Сред причините за протеста е и въздействието върху околната среда, което масовата мобилизация на толкова много превозни средства би могла да окаже върху Венеция, която от много време се бори с голямата пренаселеност. А ако вие като мен обичате Италия, то не забравяйте да ме последвате, защото в следващите видеа ще се говорим отново за Бутуша.